На 40 дни? Ами да, 37-8 дни. А тя до този момент как се е грижила за него? Имате ли информация? Добра майка ли е? Ми гледайте, аз като отидах, беше чистичко, беше добре, беше това, дрешките бяха подредени, нямаше нищо разхвърлено. Добре беше. Сега не мога иначе да ви кажа как е, нали, детенцето спеше. А биологичният баща все още ли е в затвора? Нищо не знам за него. Вие не знаете. Даже просто не знам. Не знам, само тя ти знае. Вие кога видяхте за последно бебето? Колко дни преди? Е, сега в тази стая са го където ми мина. Сега го видях. Нали, до първ път го видях, защото нямах възможност да дойда по-рано.